И Коста, окей. И Коста, хора, аз съм Копия 24, днес ще снимаме не е тъп да си лесно. Защото едни тапанали в стария ми канал, затова си направих сам нов канал, защото само псуват коментарите, ето сега ще ви покажем. Докато 24 ги е видял и той, ако дори те казва, че не е верно, докато ще каже, че е верно. Омедото. Ето. Медо. И така става. Не. За какво ми затвори? Защото не... Ама аз съм заглушил. Нуп, нали га много неща. Здрасти. Не знам. Некви тапанали. Двама. Окей. 6 абоната бех тогава. Ето, пускам го. Тогава бех с 6 умедото. Умедо бе. Ми скайп съм си писал. Аз заглушавам. Ти си слаб на League of Legends. Тот голем тапанар. Това е... Ти си тъп, не знам. Това е темплейт интро. Майка ти е тъпа, бе. Ти няма да лукаш, вижте. И ти си писал запис Crazy 3, нали? Тебе ще го харесам. Да. Ти си ми писал, когато правих интро, ти сега ще го харесвам. Вече ти го харесвам. Защото ти не си псувал поне. Само ти не си псувал. Другите... запис Crazy 3 и мога ти направим интро. Ти вече си имаш, бе. Ето. Не е тъп да си лесно. Виделите. Малумници са тия. Малумници. Ето. Сега даже на толкова клиповете ще му ги пусна. Жокера. Колко абоната е 21. Брал, почвам му отворим на това. Тогаш гивейл за Бутмония Су. Той има Бутмония Су. Има и Прожектия Су. Ма и какво като играе лига? Мога и аз да играем лига, но не ми става. Така. То се бил абонирал за Медо. Некъв Павел Колев се е абонирал. Той Нати БГ. Ето колко абоната. Има 2. Некъв си. Евелина Илиева. Тук има някакви клипчи. Даже не е снимала та. Каквато и да е. Майнкрафт малко. Интро. И то даже и твоето клипче го има. Там някаква хакерка. Тапанарка. Ето само... Не знам. Ето, видях какви тапанали има. Само се абонирам за Мега БГ и Топстър БГ. Мега БГ. Само се абонирам и за Мегата. Ще да нема сърдене. Даже пред вас се абонирам. Готово, Мегата го имам и са Топстър. Топстър БГ. Добре, ето за него ще се абонирам. Ето, subscribe. Така. Топстър се абонирал за Матипсън. Ето. Ето, хора. Това е първи епизод, не е тъп да си лесно едно и ай, чао. Вижте какви тапанали имам. Ай, чао.
Аз ям картофки. Да, верно е. Верно е. Той ти е писал. Бие по 39. А бих по 38, значи. Не си бил 6. Омеглето. А, по омеглето. То кой клас е, бе? На мене? Какво са ми писали на мен? Що, какво съм писал? Що, какво съм написал? А. What? What? Why? Why? Защо? Кой, бе? Бат Георги. Кое? Каква е тя? Айде ще го бия. Как му уби той, бе?